Здравейте! Днес е последния ден от предизборната кампания за местни избори 2015 година, а утре е ден за размисъл. Първо искам да ви благодаря, че преди 4 години ме се доверихте и ме избрахте за кмет на община Провадия. Какво се случи през тези 4 години? Когато станах кмет, аз заварих общината с задължения над 3 милиона. Имаше един незавършен европроект. За него беше изтеглен кредит в размер на близо 2 милиона и 300 хиляди лева, който се оказа необезпечен. Общината дължеше близо 300 хиляди лева за това, че моят предшественик е прекратил незаконосъобразно договора за сметосъбиране и сметоизвозване и общината беше осъдена за това. Имаше и задължение по кредита от 2006 година. През първата година от моя мандат, 2012 година, завършихме проекта за модернизация на образователната инфраструктура с 400 хиляди лева собствени средства. Платихме на АДИА, на АМГ за незаконно прекратения им договор по решението на съда и успяхме да погасим кредита към фонд ФЛАГ, който беше в размер на близо 2 милиона и 300 хиляди лева. И така, в края на 2012 година може да се каже, че общината беше финансово стабилизирана. През 2013 година построихме пречиствателна станция за отпадни води на стойност близо 12 милиона. Завършихме корекцията на река Провадийска и изградихме нови канализации и водопроводи на обща стойност около 3 милиона лева. Изградихме център за настаняване от семейен тип и защитено жилище на обща стойност близо 800 хиляди лева. И така приключи 2013 година, а това беше и приключването на първия програмен период от членството на България в Европейския съюз. Преди да ви кажа какво направихме през 2014 и 2015 година, искам да ви кажа как обезпечихме средства за това. До изтеклия мандат, до момента, който аз станах кмет, община Провадия не беше събирала средства от полските пътища, които арендаторите и кооперациите разорават. В края на 2012 година аз поканих всички арендатори и кооперации и им предложих да плащат по 15 лева на декар за пътищата, които те използват, разорават. От тогава до сега от наеми на полски пътища са събрани над 400 хиляди лева. По мое предложение Общинския съвет отдаде под наем голяма част от пасищата и мерите при свободен достъп за ползване от населението. Там са събрани близо 100 хиляди лева. Еднократно всички фирми на територията на община Провадия ни платиха задължения за 5 години назад на обща стойност близо половин милион лева. От лихви по депозити през изтеклия мандат имаме събрани над 100 хиляди лева. И така с тези средства, които са средства на провадийци, през 2014 и 2015 година ние направихме реконструкция и модернизация на спортната площадка в централната градска част. Изградихме 7 нови детски площадки. Отремонтирахме 70 улици около блокови пространства. Отремонтирахме тротуари в населените места за близо 300 хиляди лева. Направихме ремонт на уличната мрежа в нашите населени места за близо 600 хиляди лева. Отремонтирахме целодневната детска градина в село Бозвелиевско за 160 хиляди лева. Други сгради на обща стойност около 200 хиляди лева.
В общинската пътна мрежа направихме основни ремонти за близо 1 100 000 лева. На нашата болница осигурихме субсидия за целия мандат на 600 000 лева и успяхме да осигурим субсидия за 2014 и 2015 година в размер на 90 000 лева годишно за обслужване на труднодостъпните райони. Как започваме новия програмен период? На 17 септември сключих договор по оперативна програма Развитие на човешките ресурси на стойност $500 000 лева. По оперативна програма Региони в растеж за град Провадия има осигурени близо 8 милиона лева. Те са за енергийна ефективност на сгради публична, общинска и държавна собственост и на частни сгради. Средствата са разделени поравно. Имаме готови работни проекти за изграждане на спортен комплекс на открито на мястото на бившето ПТУ и за основен ремонт на ОДК, Младежки дом, Ламбова къща, Сапарева къща. По същата програма подготвяме работни проекти за сградата на читалището, сградата на общинска администрация и на общинска болница. Приоритетите, за които ще работим през новия мандат, са инфраструктура, подобряването и съответно и на техническата и на социалната инфраструктура. Повишаване на заетостта и особено внимание ще обърнем на образованието и здравеопазването. Всичко това естествено ще стане в синхрон с приетите програмни документи на община Провадия. Това са интегрирания план за градско възстановяване и развитие 2014-2020 година и общинския план за развитие 2014-2020 година. Ще кажа няколко думи за нашата листа с кандидати за общински съветници. Нашата листа е структурирана във всички направления на стопанския и публичния живот. 2/3 от кандидатите ни за общински съветници са доказани специалисти, всеки в своята област, професия или направление, с което работи. 1/3 са млади хора, които трябва да се учат, за да има приемственост. В сферата на културата нашите кандидати са Силвия Боева, секретар на читалището в Провадия, и Росица Пиринлева, началник отдел в община Провадия. В сферата на музеите и туризма Милена Драгнева и Драгомир Георгиев. В образователната сфера наш кандидат е Стоян Гигов, директор на училището в село Градинарово. В сферата на здравеопазването доктор Иво Гочев. В стопанската сфера, в направление земеделие, нашите кандидати са Димитър Тунчев, председател на кооперацията в Провадия, и Елина Димитрова, която е специалист в Общинска служба земеделие и гори. В останалата сфера на стопанския живот, производство, търговия, нашите кандидати са Димитър Андреев, Марин Пенчев, Кръсто Кръстев. Естествено ще спомена и себе си като кандидат и Анатолий Атанасов. Ние сме от публичния сектор. Нормално е, преди да гласувате, да сравните експертния потенциал на всички листи и да прецените за кого да гласувате. Какво представляват изборите за кмет? Да си кмет е работа малко по-различна от останалите, но работа. След седмица, може би, или след няколко дни, община Провадия ще има кмет. Един от 8-те кандидати. Вие трябва да прецените кой е най-подготвен и готов да свърши работата. Защото
това е същото, като да си поканиш майстор в къщата да ти извърши някакъв ремонт. Нормално е да поканиш такъв, който е готов и способен да извърши качествено работата. Вашето ориентиране трябва да стане на база биографиите на всички кандидати. Аз смятам, че биографията на един човек никога не лъже. Гласувайте по съвест и вътрешно убеждение. Изберете най-способните. Накрая искам да добавя нещо, което смятам за важно, а пропуснах. И това е, че през изтеклия мандат 2011-2015 година всичко, което реализирахме, се случи без общината да тегли кредити. Ние започнахме с дефицит от над 3 милиона лева. Успяхме да погасим всички задължения, да платим по всички направления, в които общината беше даже осъдена. И на последното заседание на настоящия общински съвет аз заявих, че общината има наличност по сметките си общо за 3 милиона 744 хиляди лева. И следващия мандат общината ще започне с тази наличност, без задължения и с включени договори по оперативна програма развитие на човешките ресурси за 500 хиляди лева и осигурени средства по програма Региони в растеж за 8 милиона лева. И накрая ще добавя това, което виждате на нашите плакати, можем да казахме.